Здравейте, приятели! Вие гледате четвъртия брой на Балкан Фолк за месец май. Аз съм Весела Кънчева и се надявам и днес с дозината изпълнения, които сме подбрали, да успеем да повдигнем още повече духа ви. Не само това, ще се опитаме да ви покажем и докажем защо трябва да се чувстваме горди, че носим българското име. Нека да видим съвсем накратко как ще изглежда днешната ни среща. Плакала е гората. С тази песен на женски народен хор село Мерданя, община Лясковец, ще стартираме днес. Днес ще отделим време и за две песни на фолклорна група Зорница, село Стоил Войвода, община Нова Загора. Избраните заглавия са Отонини равни твори и Глас ми се чува. Момиче Бело Цървено изпълнява женска вокална група за народни песни село Розино, община Карлово. Днес предстои да чуем и Мавруто Бяла Българко, песен от музикалната програма на фолклорна група Иглика, село Хърсово, община Никола Козлево. А ето и Дядо Мераклия, пее фолклорна група Настроение, град Габрово. В рубриката Откритие ще ви запознаем с Пиринка Киркова от село Загражден, община Смолян. Премиерното и участие в предаването ни ще бъде с песента «Ходил бе юнак, ходил». Съвсем накрая на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията «Песен на месец май». Днес ще започнем с две песни от репертуара на големите победители в петото издание на българския национален шампионат по фолклор. Това са представителите на женския народен хор от Мерданя. Лясковско се намира това село. Нека да ги чуем и им се порадваме заедно. Just love.
стигнахте до Златото и до Златния Орфей. Как се чувствате? Много сме щастливи всички. Имали сме и друг път златен медал, имали сме златен Орфей, все от този формат, но едновременно и златен медал и златен Орфей не се случва за първи път и затова всички много се радваме. Господин кмете, слушахте ли изпълненията на тези прекрасни певици? Да, искам първо да поздравя хора от Мердания с голямата награда и да кажа, че от тях ще очакваме още по-големи награди за напред. Отговорност. Да, голяма. Много са трудолюбиви, заредени са с много енергия, ще очакваме от тях още много изненади. Подкрепяте ли ги? Да, винаги. Присъствието ви тук доказва това. Сериозен репертуар и тази година. За което искам да благодаря на всички певици, че ми се довериха. Имахме малко трудности. Да, отдадоха всичко от себе си, но накрая се получи. Благодаря на всички ви. Оставаме на сцената на Старопланински събор Балканфолк. Причината е, че ще чуем фолклорна група Зорница. Тя е от новозагорското село Стоило Войвода, а Петко Танев е ръководител на формацията. Cheetah!
Следващата група, която ще чуем, е от село Розино. Както и самото име подсказва, то се намира в Розовата долина, по-конкретно в пределите на община Карлово. Състава гледахме и слушахме по време на поредното издание, последно, на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който се проведе през миналата година. Okay.
следващите минути ще продължим с песента «Мавруду бяла българко». Тя е в изпълнение на фолклорна група Иглика от село Хърцово, община Никола Козлево. Остана само да ви кажа, че ръководител на формацията е госпожа Йонка Колева. Мавруду бяла българко, мари защо до късно седеше, защо до Ето и една песен, която със сигурност ще ви развесели. Тя се казва «Дядо Мераклия». Изпълнението е на вокална група «Настроение». Формацията е от Габрово. Радвайте се на дядото и вие! Като прасе му стори Бог, като поте
Колкото повече песни, толкова по-добре. Това е и нашия принцип. В следващите минути с песен ще се представи участничката ни в рубриката Откритие. Тя се казва Пиринка Киркова и е от смолянското село Съграждан. Ще я гледаме и слушаме от сцената на световния шампионат по фолклор. Веднага след изпълнението ще чуете и интервю с Пиринка. Кажете ни за това какви песни изпълнявате, от кого сте ги научили? Ами аз ги изпълнявам тези песни, родопски са по принцип нашите песни, но аз обичам всякакви песни и най-вече се обичам и родопските, защото баба ми и майка ми много си пее. Изобщо целият това момче, което свири на акордеона, ми е брат, Сен Михайлов се казва, и въобще цялата рода сме си такива музикални, да. Колко песни знаете? О, знам над 300 песни. Да, много. Има ли на кого да ги предавате? Ами да, назад и дъщеря ми, и тя си обича да пее, и сина ми, и той обича да пее. Назад пък и внуци. Имам внуча на 4 години, друго на 2 годинки. Да. Да се ви живи и здрави. Радва ли ви отличието? Ами радва ме, разбира се. Имам още 3 сребърни медала и една статуетка. Желая ви още много успехи. Благодаря и на вас, и вие да сте живи и здрави. Предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Thank you.
След толкова много песни е време за още 4. Тези, които участват в класацията ни песен на месец май, ще ги слушаме за последен път. Втората песен, която ще слушаме в днешното предаване е «Стойне, стойне». Изпълнението е на състава от село Врабево. Той се казва Елица. Чуйте изпълнителите и им се порадвайте. Надпяването през месец май се включват и представителите на народен хор Станко Панайотов от Свиленград. Изпълнението им е на песента «Събрали са се събрали». Слушайте ги, радвайте им се и гласувайте и за тях, и за всички останали състави. Събрали са се. Thank you.
Дамската вокална група от село Одърне ще слушаме с песента «Отишла е малка мума». Това е четвъртото предложение в класацията ни за петия месец на 2015-та. Надявам се, че вече сте направили своя избор. Ако е така, гласувайте за любимата си песен. Направете го на телефон 062-62-34-64 или ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега, приятели на хубавата музика, време е да си кажем довиждане, но вие бъдете с нас и следващата седмица по същото време. Нашият екип ви изпраща много поздрави, много усмивки и много целувки.